14-годишно момче уби майка си в Пловдив. Престъплението е извършено в неделя вечерта. Нюз 24 София научи, че жертвата е около 50 годишна. Все още няма яснота с какво тинейджерът е умъртвил майка си, но по непотвърдена информация, която медията ни има, и друг път той е проявявал агресия към нея. По данни на източници на Нюз 24 София, жената е била удряна в главата. 14 годишният младеж е арестуван. Инцидентът е станал с нощи при семейен скандал в Пловдивския район Южен. Има данни за хора с психич Отклонения в семейството не е изключено и малолетният убиец да е с такива. Няма яснота дали момчето ходи на училище. Следим темата. За новините на Нюз 24 от Пловдив, Иван Спасов.